Рикс бе, какъв ти го пак. Така се пише в Майнкрафт. Сега ще направим първо къща и после ще направим ревю на сервера. Много е готин. За 1.7.2 ето. По-хубаво, че има, че 1.7.2 още не е станала стара версия, защото има още нова версия. Малко, тя вече 1.7.2 е малко по-назад. Сервера ще бъде на части. Аз това. Клиповете ще бъдат части. Ето го Коки и той лети. Някой ще ми прогнали спота. Право 2 часа вече. Ако ще ми прогнали съсипам, ще запоза. Извинявам се, сега се връщам. Е, много голема къща ще правим, бе, момчета. Момчета. Ти си преди 10 минути стана чатиха опътка и сега вече снимаме клипче. Да ревю правим. Пази са, Рикс. Ама преч. Не, нема админи вече. Аз и Лучи сме най-главните. В момента сърва. Лучи? Така, извинявам се, ако чухте нещо. Тук съм. Си един приятел пита дали мога да участва в клипа. Кой бе? Сега си диктира, какво само сега си... Не пиши, не, всъщност пиши, обаче сега си говорил. Нещо там. Какво се ричаш? Как ще няма админи в сервера, бе, били? За сега съм най-главния, след това си ти, след това си. В момента аз съм най-главният от сервера. Да бе, не си най-главният от онера. Кога имаш... Да, за сега съм най-главният, докато няма хора. Ако щях ме вервай, нямаш повече права от мен. Нищо. То не ми трябват никакви права. Тимбър трябва помага. Какви са тия, бе, аре? Аре си тръгват. Убия. Не,
Не, Ма за какво не е тука? Махай тия хора от тука. Не! Си ги тъпа. тапанар. Ти знаеш, че то може да ни помогне. Какво ще ми направи? Еми, то лучи всеки път убива. Аз ще сме тупа Ами вече. махай ги! Това хуме. Аз ще почна да убивам с енчант мечове. Това е да виж твоите. Ами брат, никой не те кара да правиш това хоме с нас. Ами някой карал, нали профила е мой, така че. Не е твой. Го пак, Това хоме аз тръгнах да го строя, тъй че... той че ама с малко профил да строиш. Бат, някакво стана. Ама има доста работа за покрива. И да ви кажа, че тук трябва да е 4, даже 5, е така тук. Е това трябва, види, трябва да го увеличиш с едно, е така. Да бе, че... Опа. Не знам, майче си ти. Много голямо го правиш, Вили. Така поне. Пред какви са тия хора, дето ги спамвате само тук? Махай го това от тук. Не мога маха. И за какво не? Не трябва. Само се обикаля в кръг, какво прави? Еми толкова поне. Еми, много. Много е. Е така още две. Виля, ти можеш от моя акаунт да ме направиш билдера. А? Билдър не мога. Мога чат ги операли от мен. Ти вече си чат хелпър от този ранг, не мога да се мръднеш. Мога да ме направиш тогава от другия ми профил. Не, ти вече имаш профил. А? Вече имаш профил. Не, просто искам... Добре, може ли да си влезе на Тония и да ме направиш само чат хелпър? Да мога да летя, да влизам и оттам. Става ли? Не. Що? Що бе? Защото не искам да ми съвета, на ме занимавайте бе хора. Добре, виж, то си бие овцете. И какво като бил овцете? Нека ги бие. Той не ни помага. Айде да стои. Какво правиш, масти си? Ей, не така, не... А, така първо. Пода не трябваше от такова. Що? Трябваше от сияен камък. За какво? Има си торчове за това. Искате ли да направим, да разрушим малко от пода, да го правим малко от сияен камък, малко такова? Не. Или аре да например този профил да съм чат хелпър, моля те. Не. Е, защо? И браво. Е, затова ти казвам, това искам да се махне. А, така, умря. Помогнете за покрива, вълници. Не бе, не го правя такъв камък. От това ще го правим. Смахни го. Гледай го. Що бе, нали къщата не е така и плана не е такъв. И покрива да е такъв.